Ето ви един квартал, където не се очудвам, ако видя и 6-7 хиляди евра на квадрат. Това е парк Азимов. Тук вече имаме улющените сгради, всеки си е сложил изолация, каквато си иска. Нали, тротуара е хубав, трамвая си трака. Въпросът е, струва ли си наистина да плащате 4, 5, 6, 7 хиляди евра? Примерно е тази сграда, колкото знам, има и жилищни имоти, които са ужасно скъпи. И между другото, и да си искате да си купите, не може да си купите. Понякога се замислям, къде в света на такива цени, на какви места, с каква инфраструктура може да живеете, с какви паркове, с какви хора. Понякога, като ги гледам тук в София, и малко се чуда дали на някои места не са малко надути цените за това, което имате около него. Не говоря, че нямате готини кафета и ресторанти, това е страхотно. Но 6-7 хилки може да ви довесе един много хубав имот и в някои квартали в Виена. Така че трудничко е.